Тай сервовите от първа доза засипва датчика, да не би да го изключи. Какво ще смените? По-широка тръба ли? Какво става, баба ме? Здрасти. Здрасти. Я Любчо. Любчо, ще стой се. Друга тръба? Да. По-широка? Тук, виж къде го разтоварва. Трябва вместо доктора да го разтоварва. Чакай, колека да ни паднеш. Колека да ни паднеш. Може ли се каже? Може. Вместо доктора и ти да го изсипваш, той си го изсипва. Дяволска работа. Дяволска работа, направо. Какво? Това ли е правосмукачка? Тук е правосмукачка, тук докарва ги в това нещо. Я Любчо зад. Мерси много. Събира ги